طردي يا مومنت سيبلو بيكتب طردي يا مومنت بوجوا بوجوا بس براك تشتي سي مويا تصبا وطبوخ زمن ساستادنا شتي بدا ستيب وف دوبرو يزو شتي بلاتشم شتي سسمن زايدو نيما از دا تي بردام سويتا فرانسيت تي شتي دام и на сладвеният ни ден с бяла рокля ти пред мен сладвен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сладвен бус танцувай с мен. Как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те за винаги. Днес е сватбеният ни ден, щастие ти на мен пожела. Ето днес ти ме виждаш така, татко ти своя син го поздрави, на жена случиле. Радвам се за двама ви сега, че видяхте и вие любовта. Цял живот съм ти давал примера, щастие имайте. Най-красива на света си е моята жена, най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвайте. Най-красива на света си е моята жена, за сърцето тя ще ми е рай, нея ще я пазя аз до край. И сълза не бих допуснал аз дори в нейните красиви очи. О, како проблеми ви даде, вие пак заедно дръжте се. И съдбата отстъпва пред това,
Thank you.
ideš na kata? Šo im da idem za pijem? Ja sam to pa idem. Majko me ne znam. Ale ješ ješ ješ. To pa ne znam je, večija. Karakaj ješ ješ. Oho. Sete. Pokaz, ne? Ja, čao da si. Ajde Ali ti se... Ja bar maj nogu kaj! A malo tišina, izvinjavaj. Hala, na tišini, izdeta ne hurdi. Čo tam to tvoja uči? Nadina Maribora. Sumanje. Ti mor, ne sakaka! Ne, tako je! Ne, ne, petlja sam obrazila. Mangen, 20.000 reva li ste. 50? Pa sam mnogo pari već. Ači, čičo! O što, o što? Абе, ти ме каде ти сте, амички, ти шинир си? Ми, ми, не съм ти ма, ја да са! Де на ме, Маребора? Да са! Ја да шина, може и бара съм си. Ајде, Джони! Те леджика си, не ми кака! Зара ме! Ай! Оте ги сме! А чо бе? А чо бе? Што ги да мете ли джика? Разобавиш на лице ги да мете ли джика? О, най-накто мете ли джика! Абе, ти лос, роме сте ме, фалаш бе, роме! И я те ни ка, са нека ди я бори! Аня, мари бори я! Семо! Мандухка, ете! Rajko, odhal, ty půjčas stará vězde. Sojela vzjezd nepala, ty vakiry skali milé české a vzjezd. Sojela, sojela. A možná kačí na šonzola, ty pary. Barmaj me! Това са сълзи чавали от гръм. Да, кога е ваден, ти казвай, че я държа. А чока, ги ви иска, ваден, на мен не мое, ги ви иска. Танко, Авзи, судата, ало. Ако имаш нещо, те почести, ама ли стара, Авзи? О, бути си не те почам, ама ли стара. Много ще го турмуз. Айде ни дей му. Чума, може си го. Чума, чума, чума. Абе, пала. Аме, джана, сейп, снимис. Ту! Бармай ме! Ей! Со с чего сами как? 5 месеца на сена с България. Хандан ме хурдо пиче, спала ме лязъм те и кисал. Лят телап калес, колес ме хурдески, сабам лавер ме хурдеско бьявай. Муканте пален, муканте дадес, 4-5 месеца на 6 в чужбина. Джиндоле, пала. Я ба кермай ги ту, на сен машкарай мен дека ка България. Толкова време на сам са пиче, сбери то хурдо. Доволен ми си я кале манушен, дар те хурдески я шама костар. Доволен си ме спатушта. Ода не са те вакера. Нанай, ода ползи вакера. Доволен си ме спатушта. Ожава кена ме хурдеса.
Bogajski mašin taki je. Prosto... Не съм очаквал чак толкова неща, са откарики швакира тая бари си. Първо, винаги е трудно век хурдока на пиичел. Ама при нас се получи наобратно. Всичко беше нормално. Все едно кана хурде, я шамашлар. 100 години. И тук алиски се мини си ме ме пала. Или ти хойки са. E tu be zeko eter kedi kala tu skre pardon ki tu. Kari kadar udendi. Ke az iz bir ap singvaç. Semi semi pe khurdi. Много съм доволна местото и да развиш този из най-ка. Гене керди компромиси ме хорда стари кери. Еби манш карс на канкера. Се мог шо флин тате малекичко и кара. Затова ме хорда с Дарнасар Помарохов. Не правят разлика, разбери. Ако имаш тук ал накера. Накерна разлика ме хорда. Чава манго? Ти ми ја на лаке, лаке, како е да лако гав да каде е ци лаке да и ни ја на? За да то худате се вдиси пески дялата се. Мека лаке рафки кали, значи за да би ти гавка е песал како е да и са суидо са струда хепси лата зависи. Тута, тута. Нема да го шим, има хоро пред няма. Мишко, сокава кириска тя маму и каля ману шинди, маму и то свато. Знам, че ти е трудно. Някои работи. Hala, sen kaysın aşkı nasılsın? Sağ ol, drom duşaysın. Sağ ol, George'a kıymış. Te duşaysın, o doğruz drom. Doğruz drom eski kamışın. Te duşaysın, o bango drom, bangi drom eski kamışın. Sıçko zavisi. Ankali kereste. A to je tu mali hurde nasli azi. Zumem da rupo. Затова, слушайте се, помагайте си, да имате хаячка е при нагрешко. Машка, су те почавате, хала ме бут си, те почаваме, ще се въздържим днеска в някои теми, тъй че да са ни живи и здрави децата. Най-важното което е, епсимис катекия, почти епсимис, епсимис, си нямаме хурда. О, хурдиста, тая англина, най. Ни не јам зис, тели са немиски хурдист, хала. Се вин динем пиравта, он гин. Се вин дирси, ам токе манеш си ни. Бира и дан сора. Ах, шо бек, а немиски хурдист, те му дам те чинал. Моро кейфи тоа е. Ни не јам, хала. Говора го, говора го по принцип. Соски бут манеш аси не чинал. Том тоа ме крис, значи моро хурдист. Шајчи, шајчи манги акато. Акато, гечера треса бара бери си јам. Манка е пена си не беше не бара. Кале хурдиски, нао е данку. Ай ме крис ти си не мамбори. Ич ти не војла, ме тена пендом лаке акато ова. Ана си на боба си на тена пен. Ама але миски хурдист е за ашковско. Доволен си. Сини манеш пендас... Хава бе, ту пендас голяма грешка си я. Иди ами пала. Ме пендас ми манге бори гирди ме, ами керисти. И кей на казми. И кей на казми. Ори мочи, то е траш. Ни най пала. Разбирател се, то е най-голямата работа. С добро. Ама, она хурдя взис. Она, понад 20 години хурди. Е, керде не мази се и грешка. И като наджа ме пала. Дишален е добро здраво. И навите той очи са взис, али миски хурдис, те му дари сте чинис, соски,
Tuz ya, omiş koşa gire besiyo mu koçuz. Hayır, pala. Alemiz ko hurdo lesko. Herşiz ko hurdo lesko. Taka ki, život i zdravije poželavam. I sičko najdobro. Danko, tela te poče seki dos. Tu sokava kerest mamu i kalema u šilje mamu i te svatu ide. Duvolna mi se ja to je vorata. Tu je išu karđansa. A karavdo, hrasov miškus, hrasov rajkus, zeka. Ti si glavnata figura. Bolno si joj bolno se Ne treba da si mal se Доволна съм да съм живи и здрави. Те тринда хурди. Значи демек ме кале думата райер, то айер ма съм на кедите хурди. Найер, жер. Ма, я те печатар баш ке кирус. Оде ми тябо цвести, ерса тула тябо цвести. Лодката е вакрато ки мифлен, кава худо дрити. Ти на вода имам голямата работа, че аме си имам голямата работа. Ай, еп си ми даме сука и си са кратка, си реали, че аме аме жена са който пустоя. А кай те мири ровни как? Мин, да ма кирават кака ли сте ки? Саба не рикин учила кирла манге кава. Ама дизмиш дерта ме кирва. Вела пи табла, вела паш пеба. Абе, хасто ще сукет. Одия моху. Така че, Пак го казвам, едно разбирателство е голяма работа. Кочко, дека те пела пикаве сме ко ти и вършува. Кашула и пала! Кашула и си! Сразка на ел пала! От дека ти кил. А къде длъжни си едно с тумел до нос, тумела ти ти. Сразка на ел, ей! Ей, чашка пай! Ей, чашка пай, те дел! Гене пай! Хайде! Олеш там, Ме предлага херава. Е, чан да са папу сте по час да иду не са да не стане. А, ме нямам дум. А, не, шо имаш? Ара ти хоп, кай къде беше и... Папу, първо хала. Со пожелане ке за те хвърде ги. Трябва да ги пожелавам много щастие и много живот. Тя на снатърка е нашла Анкаре Христи. Друго хубаво. Радвам се много, защото хората са без упреч. Ева керма ги това, алкуски са на керса. От 13-ти го. Ге че де човеле беше ова кайро меса екра. Бе си аз кате 3-4 ден. Шела ма да я питири фой. Му каскам пе му кака е питири фой, пе му кус. Кап кандас, това са ми 13-ти го. Кирия ми се сте? Ти да живи здрави ме хоре, това пожелавам. Тя на 16-70 пенсарка е до сега. Ме мангава ти шо мама бе, ка ти мами бе? Мами! И киси, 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 киси. Ляпта е силна, а бъдната е по-сал. Аде още оди, не бъде. Ме, викате джанава, това хурдо, влади хан ли? Вела ба. Олушна, Азиз, глъжна си, а? Те кри се, пожелание те хурдески. От я вече не мен те кри. Я бъде скрин. Со пожелание ми пенте са, Азиз. Те унукак и между наче бутла си. Най-ма нещо на си си друго. Това съм година и марокерла. 8 годишни. Та не къда ги ви знае. Я лепка дуба чичале ке бори сарсини, сусини. Леле ста право, леле се топе ти пикендри. Я ваше. Е топе ти пикендри сега. Да, па мераш ли калеште си? Синели, синели. Ама да трябваш тело бон. Кака, Райко? Банко, банко. Придите и канас, обсърдиш. Имам гати чандар как смаш. Чандар канас, не са като. А, шериф! Хайде ка тебе му пам.
тоа авзис село Бару. Тус јан кале хурдинги багас. Мангате почерта пала. Мамо и кале ми лечисти. Со обештање деса, те паленги со ске вакирдом, што тус јан ленго Бару. Тоа авзис Дадиски танестана киса, агаски танестана киса. Со пожелани и најнапред киса, а не хординки, со обештане и десете паленки. Тук отперед, като се държа. Добре, И другото тази. Слим Морайне, Андрей, така те за... Те са разпияни, значи от Слим за да бусвали. А това са оправи. От Слим за да бусвали. Хала, когато си жена Евкиди, а меджи, като е Бураса, е псевежиста. Ме пала, хала, сутека. Те са ливи, знаме, онада, оборада, се сели. Сарагас, сарагас ме пала, текена киде те пала, меджанаќи така кирен, е грешка. Ту, на кај ме изгозите да се пала? Винаги, каре, винаги. Да си ми жив и здрава. Винаги. Оно што Анданко, одат и дајте старин, обора дори гендар. Чикај порта. Чикај порта. Ага, порта. Kam bo varadin s tvoje bora? Kde na kucavu? Райки, омај. Побарте, чија? Дај, снимај, снимај. Снимај на прим, снимај. Пато пропусна. Панахја, бе. Зеко. Ај, пак, да. И таз, да. Хајде, ви ќе можете на хи. Гиви! Решаме свате. На кери га кран. Ал, на крупа звука. Кире джа пасмичи. Айде, мачалга! Айде, музика! Wow!
sa trafil rešil na objektív na mojto uče. Ja. Так, сама.